Тя била предупреждавана да не влиза в контакт с горилата, но реши да пренебрегне всички съвети и се случи най-лошото. Сара, 24 годишна жена, от малка винаги се е чувствала по-свързана с животните, отколкото с хората. Всичко започнало, когато тя намерила изоставено бебе горила в покрайнините на горски резерват. Той бил слаб, без следа от майка си и Сара не можела да го изостави. Тя решила да го нарече Дого и против всички препоръки прибрала горилата у дома, вярвайки, че той просто се нуждае от грижи и обич, за да оцелее. Но връзката й с Дого скоро се превърнала в мания. Те прекарвали часове заедно и Сара започнала да се отнася с него като с истински приятел, нарушавайки много правила за безопасност. Приятелите й я предупредили да внимава, но тя била убедена, че Дого никога нямало да я нарани. Минали месеци и Дого пораснал. Той се превърнал от това безпомощно бебе в огромна горила, тежаща почти 200 кг. Една вечер, след дълъг работен ден, Сара, изтощена, заспала на дивана в хола. Когато се събудила, не можела да повярва какво се случва. Коментирайте с Дого за втора част.